които можем да идентифицираме, не прилагане на интердисциплинарен подход, лоша организация, чисто физическите и човешки аспекти по отношение на обезлюдяване на регионите. Знаете настоящата статистика каква е? Не е нужно да я, така да я коментираме, но тя е наистина в едно много, много сериозно състояние. Ако имаме брой от 4000 читалища, говоря на хартия, примерно, аз знам дали има 2000, които наистина да има хора и така нататък, тази статистика не мога да ви кажа, трябва да се направи наистина. Тя е сериозна. Отсъствие на интегриран подход между материално и нематериално наследство. Как да социализираме нематериалното наследство? Как да социализираме материалното наследство чрез нематериалното? Правим ли? Въпрос. Не. Само се проявяваме на сцена. Не използваме даденостите, които имаме. Респективно взаимодействието е на много слабо ниво. Няма никаква дидактическа функция от него. Образователна, последователна, подход и така нататък. Отсъствие на инвестиции. Ясно е, че инвестициите са изключително слаби, въпреки че тази година си дадоха немалко пари по регионално развитие, в частност за развитие на иновативни културни събития, знаете го, така имаше една възможност, по която общините станаха бенефициенти до 500 000 лева, които са сериозни ресурси, големите общини до 800 000 лева. В този смисъл ресурса съществува, но по личните ми наблюдения, защото бях пряко оценител в процеса, прави впечатление, че се дадоха пари на съществуващи събития, които не мисля, че носят иновативен характер, като това е, например, да спомен говоря, събитието, което се е произвеждало, да речем, 3-4 години, се е случвало пред читалището, сега се случва на 500 метра пред общината. Ако това наричаме иновативно събитие, значи ние просто не можем как да искаме 500 000 лева. Значи виждате, че има много сериозен дисбаланс по отношение на качеството, което искаме да създадем и това качество, което ние следва да прилагаме, за да бъде то потенциално носител на финансови и всякакъв вид европейски дивиденти. В този смисъл ще припомня само, голяма част от колегите участваха и в проекта, който завърши миналата година, беше отчетен сега, който беше свързан с прилагане на законодателството спрямо читалищните институции, респективно тук бяха отбелязани в рамките на този проект, беше отбелязан новия читалищен статут. Нали, възможностите за самоуправляване, които му се предлагат като самоуправляваща си институция, възможностите за гражданско включване и разширяване, възможности, които бяха свързани допълнително с прилагане на подпомагащи дейности и така нататък. Значи видите, че спектъра на възможности се разширява, вероятно за спектъра на субсидиране, който така или иначе сме свикнали на хранилката, но тази хранилка малко по малко ще се сгъстява. В този смисъл, идеята каква е, ролята каква е, значи така, чрез този закон, обновяващата, обновителната роля в този процес, това е осигуряване на широк достъп до културни продукти, много, да се достигне до хората на всички нива. Подкрепа на лица в неравностойно положение, развитие на нови модели на взаимодействие с местните общности и равностойно взаимодействие с местната власт. На много места това е проблем. Сериозно. На други места това е водещ фактор. Характеристиките са много различни и коренно противоположни. Така или иначе, читалището като изконен български модел на работа на гражданското общество по отношение на културното развитие, наистина показва желание за засилване на своите граждански функции по отношение, в частност бих казал, ориентиране към работа с млади хора. Това е, може би, един от основните прерогативи, които трябва да го имаме предвид. Не само по отношение на това, че се целата се обезлюдяват и вече ми пиваме по един жител и имаме читалище, което просто не се знае какво се знае, а по отношение на ангажирането им в целия процес. В този порядък на ниски част от въпроси бяха свързани с генериране на нови програми, които да се развият на регионално ниво и които да са различни от програмите на Национален фонд култура, които той обслужва на национално ниво, за да могат тези нови програми, една от тези програми само ще спомня, на стаж сега, примерно, нали, конкретна програма, която да ангажира младите хора още преди да завършат процес на обучение, да се включат в работата на тези институции.
Защото иначе много трудно виждам или просто не го виждам как съм правил връзка. Застаряващо така управленско управление, отживели методи на управление, млади хора с търсещи и имащи визия за развитие. Именно този подход трябва да бъде и този преход трябва да бъде осъществен чрез това взаимодействие. Този нов статут не промени старите проблеми. В този смисъл недостатъчен опит и практики за работа в променена среда. Факт. Нужда от постоянни взаимодействия, обучение и използване активно на новия ресурс на Европейския съюз, обучение през целия живот. В рамките на културната перспектива той не се използва. Или се използва абсолютно спорадично. Съществуващи нагласи на функционирането им като държавни институти. Да, говорихме за хранилката, ясно. Тези структури неминуемо ще трябва да работят много повече по проекти в един прогресиращ план, т.е. в една политика, която обвързва читалището с местната власт, читалището с музея, читалището с училището, т.е. идентифицирани партньорства, които реално работят, вие ще кажете веднага, да, те работят реално по места, но на национално ниво те не работят. И те работят на местно ниво, защото хората не могат да си бъдат самодостатъчни. Докато на национално ниво институциите са си самодостатъчни и затова не упражняват никакво усилие, за да работят заедно. Относително ниска активност и инициативност на управляващите органи за формулиране на местни културни политики и тяхната реализация. За това ще говорим в последствие. Голяма част от колегиума, например, читалищния колегиум, не прави разлика между културен календар и културна политика. Това ще го видим в един симпатичен пример, който така има за цел просто да покаже как стоят, да генерализира нещата, а просто да покаже един аспект от това нещо. Финансови средства. Хронична недостатъчност. Така е. Така е, виждате, намаляват, така е, това е проблем. Това означава, че трябва да бъдат навързани последователно много проектни предложения, които да развият тази политика. В този смисъл, това, тук вече навлизаме в форум подхода. Този метод, който фактически ни позволява да генерираме тези проектни предложения в една последователност и на граждани. Като цяло, какво е в обществения форум? Това е активна форма на структурирана дискусия между равностойни и заинтересовани партньори. Процесът на участие е от изключително важно значение, от включване на заинтересованите общности. Обикновено този форум събира между 40 и 80 човека, които работят в рамките на година и половина съвместно. Той работи като своеобразен местен културен парламент, в който имаме работни групи от заинтересовани страни, които са свързани с представителства на местните власти, нестопански организации, предприемачи, млади хора, хора в неравностойно положение, творчески среди, медии и граждани. Целият процес е прозрачен и в него участват медиите, които абсолютно споделят всичко какво се случва. И между форумите има, между самите форуми има работещи звена, които осъществяват връзката между отделните групи. Принципите на участие, това са равнопоставеност, откритост, прозрачност. Идеята е да се достигне до общи позиции, да се намери консенсус по проблеми, които не са решени в рамките на общността. Това е като цяло форум подхода. За първи път форум подхода в България стартира през 2000-та година като цяло, който беше свързан. Фактически това е метод на пряката демокрация, който е швейцарски патент и който ние 2005-та година съвместно с Швейцарската агенция за развитие и с Фондация за развитие на местното самоуправление насочихме по посока на културно-историческото наследство. Това се случва за първи път още преди България да е приета в Европейския съюз 2007 година. Една позитивна посока в това направление е факта, че още преди да сме влезли в Европейския съюз, ние вече разполагахме с граждански, публични, хоризонтални, културни политики.
Това носи своите дивиденти. Най-малкото продължението на целият този процес, който сме част в известна степен от него. Идеята е да бъдат генерирани в рамките на тези взаимодействия устойчиви проекти, в които участват гражданите. Гражданска визия, които припознават тези проекти като собствени проекти, а не проекти на другите, т.е. те вече носят отговорност за своите решения. В този смисъл работата с общността създава основания да се създадат нови партньорства, които до момента просто не са се случили тези партньорства. Или са били двустранни училище, музеи, училище, читалище. Нали. Тук в целият този контекст се включва цялата местна общност. Това е силното на този процес. Ето и картата с партньорствата, които осъществихме. Виждате, че те са разпространени и се случват в пограничните райони на страната като цяло. И това имаше не случайен подход по отношение на избора. Кандидатурите за участие в процеса бяха изключително много, но и селекцията беше много силна. Имаше 57 страници въпроси, в които общините попълваха. Над 100 общини се явиха да кандидатстват, но бяха селекционирани. Само 11-та идеята беше те да работят съвместно. Две по две общини, т.е. се създадат биноми, които да партнират на общинско ниво. Защо? Защото знаем, че българските общини не партнират помежду си цяло. Те работят само за себе си. Така, в този смисъл какво се реализира за първи път? В сферата на управление на културно-историческото наследство, създаване на инструментариум. По отношение на общините казахме бройката, може би не казах тук, че стратегически подходихме в избора, те да бъдат позиционирани в крайграничните или трансгранични региони на страната, защото според европейските директиви, първо, че това са отдалечени региони и там достъпа до култура и взаимодействието, културното взаимодействие е много трудно посредствено, така че те имат крещяща нужда от включване в тези процеси. Второ, защото в тези зони, така наречени трансгранични зони, се създава вече новата европейска идентичност. Взаимодействието между две държави създават новия процес на трансгранична идентичност, където ще говорим в следващия материал за създаване на трансгранични училища, трансгранични болници, трансгранични университети и така нататък. Това са ресурси, които България все още не използва чрез финансовите инструменти, като Интеррег 4C, например, където стартиращото финансиране от порядъка на 1 000 000 евро нагоре, където